Estou indo ao meu estudante. Ah, bem, aí dá. Os alesoto. Ты блян грейпфрут. Я его плевана там. И се измъкнах от хижа с ребростой. Блян розов грейпфрут. И сега пътуваме към залеза точно. Представя си така вечно пътуваш към залеза. Защото към изгрева не мога пътуваш вечно. Може да бягаш от него. От изгрева ти трябва бягаш, за да ти е постоянно изгрева.